Днеска, който ще бъде историята за моя приятел пилота, вижте колко е Божго мълчание. Все отделя е мълчал като риб. Аз само подкрепям това, което каза Силвия Зубте. Защото мълчанието наистина казва, че е злато, а говоренето е сребро. Разликата е доста голяма. И така. И аз чакам да чуя нещо интересно. Разбрахте ли си? Вие чакате от мен, аз чакам отгоре. То е така. И сигурно имат интересни нови неща. Но, все пак, искам в крайна сметка, тя ще бъде, така да се каже, блиц лекция или блиц беседа за мен. 30-40 минути ще говоря, аз мога да говоря с часове. А изнесох и няколко нелегални, и вчера, и днеска. А бяха нелегални беседи, между другото, без разрешение на небето, и после да ми пия. И те пускате ми към мъчето да пие едно кафе на ден сутрин, едно кафе след обедно. Обаче, ако има и обедно, и вечерно, и предутрино, вече стане мозък. Така. Значи трябва да спазваме някакъв регламент, някакъв ред и тъй наречената златна среда. Ще кажа няколко думи за нещата. Те не ми дават много работи да казвам. Още не е дошло времето да се разпространява никаква информация и според всички посветени, всички съвършени, всички свети, всички евреи, всички ерменци, много умни, имам приятели евреи и ерменци, всички знаете. И, значи, според тях една работа, докато не е завършена 99% и 90% не се казва. Хубаво е. Можеш кога да я кажеш? Ще ви кажа как стават нещата. Можеш да я кажеш в много тесен кръг, когато всички хора, с които говориш, не само физически са на твоето ниво, но и енергийно, т.е. духовно. Значи, когато е един кръг от 5 души приятели, затова Исус е казал, когато 2 или 3 са събрани в Мое име, там съм аз. Щом Господ е тук, всичко е спокойно. И аз мога да кажа, знаете ли какво? Имам намерение да направя не една църква, каквато правят богаташите или заможните хора, а да направя една църква, но оригинално, тя да е биделейка. Кръгла, куполна и отгоре, понеже все пак много хора ще се подлязат къс абсурд, обаче и пентаграм на мен сложа. Пентаграм има огромен сега в нашия двор. Обаче ще сложа какво? Чисто и просто космическия знак за хармония на Вселената, най-висшия, а това е едно кълбо, една сфера, една топка, чисто и просто. Като сложа и на нея ще изобраза паралелите и меридианите и спиграда. Всичко е абсолютно точно. Който и да дойде, ама каквато и религия да дойде. Значи, аз ако съм цар и на главата си император имам корона и на тази корона има кръст, като дойдат всички останали вери, ще имат едно ум. Обаче, ако аз имам само корона на главата, т.е. един пояс, една част от кръга, хората ми имат малко повече доверие. Казвам думата доверие не на празно. Защото ето какво слиза отгоре. Така. Днес свършихме една великолепна, чудесна, прекрасна, превъзходна и възхитителна работа. И ако бях журналист медик преди 20 години, ама сега ще я кажа страхотно! Адски! Прекрасно! Адски страхотно! Да, аз не употребявам тия изрази. И сега, понеже като ги употребих, моментално ги унищожих и те се пръснаха на няколко милиметра от уста. Ефекта, т.е. силата им, словото е една такава сила, че ако човечеството по принцип и разумните същества знаят, ще го използват както трябва, но точно това е запечатено
в повечето от нас или почти във всички ни. Вие видяхте днеска, така да се каже, тези малки чудеса. Те не бяха много малки, но бяха явни. Ние трябва да внимаваме и за малките, и за големите неща. Защото непрекъснато сме наблюдавани. Непрекъснато сме прослушвани. Непрекъснато сме изпитвани. Защо? Вие мислите, че като се шляем така и си вървим по пътеката, никой не ни вижда, никой не ни чува, никой не ни обръща внимание. Напротив, хиляди и милиони очи и уши ни наблюдават не всеки миг, а хилядна, милионна и милиардна част от мига. Да не говоря за секунда, минута и другото време измерване, часове, ден и така нататък. Цялата природа ни гледа и ни крои шапка. Ма, дали тъпче стебичка, дали минеш през мръвняка, стъпило, и дали волно или неволно, Господи, прости ми прегрешенията. Значи, явно или тайно, съзнателно или несъзнателно, това е волно или неволно. Така. И ако спазваш природните закони, пак казвам, всичко е на 6. Но освен природните закони, които са духовни закони, които са на духовната или те наречена ангелска вселена, като сме и ние с тази материална вселена, трябва да спазваме и божествените закони. Ако ги спазваме и тях, там вече по-малко от свети не сме. Ама да ги спазваме стриктно и принципно. Тогава природата ни милва, ставаме нейни приятели, а към приятели си обръщаш внимание. Сега на моят приятел дойде, остава за горе. Аз виждам, че закъснявам, но му обърнах 5 минути внимание на момчето. И господа ми работа, като казва, вижда, ето направо си е туда да дойде. Така, само и само да седи. Дори за 5 минути, тия 5 минути могат да станат и 5 часа и 5 дни. Зависи как нашето отношение към нещата прави нещата. И така, човек трябва да спазва природните закони и божествените закони, затова ги разделям на две. Човешките закони, тук, на тая планета и на тая вселена, която се казва проявеното битие, защото виждаме, тая маса направена, тая лойна пластмаса, проявеното битие. Значи в тая вселена се виждаме и тя е материална и физическа вселена. Тук съществуват материалните и физически закони. Тие физическите закони са строги закони. Ако вземеш завоя с по-голяма скорост, винаги е предвидено по-голяма. Пише 40 км, но може да го вземе с 60. Колата ти е до вас с 80. Ако си спортист, може да го вземе с 100. Обаче ако го вземе с 102 км, приключваш курса. Колата излита като летяща чиния, дерета, мостове и чудесни работи, ето може да падне. Само 2 км центробежната сила ти разказва играта. Има центробежни, центростремителни, повечето нас, повече от мене знаят тия работи. Ама вижте колко е малка разликата, както е оная капка, която прелива чашата. Защо ги говоря тия работи като увод? Ами за да ви влезе в подсъзнанието и да започнете да внимавате, да внимаваме, както е казвал Исус Христос два пъти и истина, истина ви казва. Аз ви насочвам вниманието на там и не казвам да внимаваме, да внимаваме. Рече Исус на юдеите, които бяха дошли при него. И истина, истина ви казвам. Да внимаваме ние как се отнасяме към нещата и да ги виждаме в истинския им вид, а не както ни говорят комшиите за тях, баба ми как говори за тях, филанкишията как говори, медиите как говоря. Нали? Ами да ги виждаме фит, да може да имаме този дар на различаване, за който говоря в 15 беседи поне, да го усъвършенстваме и да виждаме кое менте
и кое е истинство. Това е цялата философия. Който се научи на този дан на различаването, на него живота много леко и много бързо, и много приятно, и много богато може да му протече. И се оставя само съзнателно да бъде излъган. Та прекрасна книга съм написал за един много добър приятел на баща ми. Великият, знаменитият български художник и творец Димитър Казаков Нерон, който беше приятел на баща ми, на нашето семейство и лично мое, разбира се. И поради тая причина той казваше така: аз мога да бъда излъган само ако аз искам да бъда излъган. А те го сметаха за наивник, за чудак, за шизофреник, за какъв ли не, само защото той беше един свесен, интелигентен и духовен човек. Духовният човек не е върли бон, макар че той се защитаваше, като беше глуп. Ама неговата глупост беше изкуствена такава, докато моята глупост беше дива. Нали? Дигаше ми се кръвното, докато той гледаше, говори го, вика го, нали? Но той съзнава, защото беше роден духовен човек. Изключителна личност. И затова заслужаваше да напише книга 215 страни. Е, вътре съм се сложил и аз, покрай него да мина за велик. Така. Тогава съм мислял, ако съм писал книгата. Не съм мислил и това, шегувам се. Така. Тие работи ги говоря и казват така, както и за учителя го обвиняват. Абе, словото на учителя, едно хвана за главата, едното за опашката, тръгне, говори, някои беседи и лекции са много добре подредени, а други са много разхвърляни. И те са му казвали в прав текст, че абе, тук там е нещо, не е така, много са разпилени. Както и той и аз сега ви казвам, аз слагам само жалони. Ето го пътя. Какво правят инженери? От тук до там правят трасето, ама не самото трасе, само побиват жалони. След това започват да идват едни работници, втори, трети, тирето изсичат гората, подравняват, правят. Исто. Но винаги има една инженерно-техническа мисъл, която е побила жалони. Е, в крайна сметка, това ми е работа. Да очертавам пътя, и за да се мине по този път, обязателно трябва да се разчупи какво? Кълъпа на съзнание. Защото по този път не може да минеш със старо съзнание, ако щеш да се събереш. От окултни практики, източни и западни. Е, не става. Просто не става. Минава се с ново отворено, разширено съзнание. Нов стереотип на мислене, на чувстване, на изразяване към нещата и на дело. На дела, на нашите постъпки. Или казано с по-прости думи, чисти мисли, чисти чувства, чисти думи и чисти дела. А това второстепенно е. Храната, водата, въздуха, защото вече има много хора, които чисто и просто са се отказали от храната, много и от водата и остават само на въздух и на светлина. Светлината е прекрасно нещо и няма нищо по-хубаво от светлина. Днес изкачихме и свършихме една работа на Господа, с който ни даде знак при започването. Беше безветрие, тихо горе, беше приятно, когато ви разказвах историята за пилота. И изведнъж започваме с вдигането на ръцете си. Се появи вятър точно срещу нас. И флага се вееше точно както беше нашата посока. Българският флаг се вя през цялото време и духаше вятъра оттам. Това е изявление на духа, който ни чу и който по този начин благославя и освещава постъпката. Че сме се събрали и вършим работата на Всевишния. В момента, в който, в секундата, която свършихме, слънцето излезе зад облаците и огря много по-силно. И това трябва човек да го види. Както виждате до тук, смърчи се, мъглата ни чакаше да си тръгнеме и вървеше след нас като кученце.
Така ли беше? Да. Чакаш ли? Е, чакаш ли? Това е. Иначе щеше всичко да стане мъгла. Но пилота не я пуска. И заради това казвам. Ако не си светия и можеш да командваш пилота, да, светия си, казваш на този подлог. Явно едни на там, на мъглата, скъпа ти там, докато не ти кажа да тръгнеш. Да. Но ако не си, когато изпълняваш природните закони, ти ставаш мил и приятен на природата. И природата вика, ей, това момченце ми е много симпатично. А това момиченце е като фея. Еми аз сега няма. Нито ще го дух, на духа много да изтине, нито ще му пусна град и дъжд да го удари. И чака. Ама чака от приятелска гледна точка. Не от това, че ти заповядваш и че ти си в иерархията Бог виш от нея. Дама, има същества в човешки област на земята, които са по-големи не само от природа, а и от нашето хубаво, прекрасно слънце. И това са били Исус Христос и Учителя. И двамата са светили повече от слънцето и по-силно. Това може да бъдете убедени. С една изключително ослепителна диамантена светлина. Моля се на Господа. Всеки от вас да види. Но тогава, когато трябва, не по-рано. По-рано нито ви трябва да си отваряте тетото око, нито да пускате прекрасната кундалини, да ви мине Бога член стъл. Казвам ви честно. Защото после има пищане и перкек вичане. Както казват италянците, сигурно не знам. Някакъв език. Ще пищи. Това съм убеден. Ако искате, мога да цитирам и мога да говоря. На 17 години най-добрият ученик на учителя Омрам Микеле Айванхо или Михаил Иванов, понеже е бил ученик на учителя, чул е за него и прави едни окултни практики и напада много. А той е бил определен като дух и малко му е тръбвало. Защото като човек, като е писан в златния списък на Господа, Господ го взима, ще го обучава. Значи той по принцип си е в този списък. Така. Значи е нещо повече. Порождение. Значи е аватар. На аватара малко му трябва, хоп, ключето, отключва хубавата енергия. И какво пише за това? И какво казва Михаил Иванов? Не знаех, че човек може да изгаря и да боледува напълно здрав, и то от такава изключителна болест. Ако не беше над мене небето и не ме беше взело на списък, за да ме оздрави и да овладее тая енергия кундалини, да ми каже как, аз си бях за мен. Отварянето на енергията, без да можеш да овладееш или без учител до тебе да те обучи и да можеш, е изключително опасно. Нещо и не си играйте с огъня. Или както казва народната поговорка, огъня е добър слуга и лош господар. Ако го изпуснеш и вече не можеш да го овладееш, не ми говори. От всички стихии ще ви кажа, най-подчинителна, които са стихиите, твърдата материя. Вятър, водата и огъня. Да кажа, това са четирите основни стихии. Най-подчинителната е водичката, защото е еманация на женския принцип. Мерси буко много. Така. Ще отворя една скоби, ще кажа. Пием един път със сестра ми заедно вода. На мен е чаша и на нея чаша. Баба ме пляска пазъците. Чакай ли да пие как ти тогава? Баба, защо? Ако пиете едновременно вода, едновременно ще умрете. Ма как бе, баба? Това са бабини деветини, бе, баба. Не го запомня. Казвам го между друго. Лупс. Що ми е дойдено? Значи водата е най-подчинителното нещо. Вижте, всеки един от вас, като е хванен така, и като я подържи от 3 до 42 минути, каквото иска да ѝ каже, тя ще го поеме. Тя се чисти по два начина. Или минава през
влиза през хладилника, замръзва и всичката информация излиза, защото винаги остава. Или на слънцето, от сутринта, като съмне, докато мъркне, ако седи тази вода, става слънчева вода и тя е изчистена, това и е хубавото. Защото като я приемаш, тя почва да чисти и твоите програми стали, защото е самата, тя е чиста. Какво казва учителя? Пак ще го цитирам, за да не цитирам себе си. Значи, няма по-голям доктор от слънцето, и от водата и от гимнастиката. Това са трите доктори. Значи, и водата има. Водата е мекия женски принцип, който взема формата на съда. Значи, тя е най-подчинителна. Земята, колкото и да изглежда твърда, една скала, колкото и да изглежда, може да я гръмнеме за секунди. Нали? Може да направим всичко с нея. Така. Защото тя седи и не бяга. Вода, след това е твърдата част, след това е вятъра. И той е неподчинителен, ама може да му каже да спее да тръгне. Все пак ще те послуша. Слуша винаги по-висше съзнанието си от него. Но огънят се подчинава само от архангел нагоре. Иначе не го интересува. Да, ако е малко, ти се подчинява. Тоест, ако ти е слуга. Стана ли голям пожар? Йок. Бяхме в Турция и бяхме на мястото, където е живяла Света Богородица. Кой каза, сигурно каза нашия екскурзовод, при един пожар, не знам преди колко години е станал, върви, постойката е била малка, където са живяли, това е било доста години, след като апостолите и апостолките са си заминали, разбира се, но параклището е останало там, долу чешмата и така нататък. Много от нас сигурно са посещавали това място и знаят, където е живял Йоан Богослов, Богородица, Мария Магдалина и така нататък, и част от апостолите. Пожара спира буквално зад, преди да стигне до това, а е имало още дървета и вятъра е духа. Вятъра спира и пожара угасва. И чисто и просто. Едно от безбойните чудеса. Да. И не е било позволено да изгори. Ето. Значи огъня се починава, но все пак. Някаква висша сила му е казала да спре. И той е спрял. А това, че човек може да вика, по-добре да вземе да избяга. Когато започнаха да се палят и хубав сигнал даде Господ на братска Австралия, и фермите на фермерите се изпепелиха не само стотици хиляди хектара земи, гори, не знам какво, ами някои, за да си спасят фермите, бяха останали, огъня ги обхваща в един огнен огъс, бягане на, ама не са могли да излетат и със самолетите си. Пуф и като флаг. За какво са си дали живота? За материя. А какъв е този знак? Някой може ли да ми каже? Какъв знак чрез огъня нашия всемогъщ баща даде на братска Австралия? Искате ли да знаете? Ами да напуска. Чисто и просто бягането е позорно, но сигурно. Това оказвам аз. И се разписвам. Макар че депутатите бият се в градитивите. Аз поемам отговорността, ама моята партия поема. Не. Ако си истински депутат, казваш и твите имена, е енето и казваш, аз поемам. А не, нашата партия, нали, нашата общност, нашия континент, нашата държава, нашата вселена. И аз мога да говоря от името на галактиката и на вселената. Те поемат отговорността. Значи пак на кого трупаме? Не, на всемогъщия, на всевишния. Той има широк гръб, да? А и защо не изслуша? Къде ще ни изслуша? Дома ме знал до тук му е чло от нас, ама какво да ни прави. Така. И продължаваме нататък. Вече разбрахте зона. Няма да говоря за където ги, къде ги предупреждава пас вода. Някъде са земетръси. Но човек моментално трябва да си направи извода. И човешкото съзнание, като стане в една малка стана, по-малко от България, но
с най-високата гъста материя, ажива, световното правителство, което се намира отвъд океана или в Европа, трябва да се чакне, че трябва да вземе мерки. Значи страна, ако се погледне при най-нишето съзнание, защото където има най-много материя, според логиката съзнанието какво е? Най-нишно. Нали ме разбрахте си? Като има много материя. Да. Така е. Слон е огромен, мощен и така нататък, но не може да се сравнява. Дори по акъл с една домашна кокка. Помни, знае много работи и така нататък. На един котарак домашен и то уличен е по-умен от един котарак, който от сой. Тоест, от по-дълг. Тъй като породистия котарак го гледат при много хубави условия, както нашите приятели на Запад, материално всичко му е натъмън. Той не си чува към мозъка как да открие храница и да храпне. И заради това не е напредно силото вещество. Докато един уличен котарак, който се стреми, или научено куче, гледам кучето ме, гледа с човешки очи и ме разбира. Тъжно ли му е? Весело ли му е? Докато на онова куче, което е гледано сутрин, обед и вечер, хана или един път на ден, всичко. А те гледам, обаче то няма тия преживяване. Уличното куче ще стане човек 15 милиона години по-рано от прекрасното домашно куче. Георги Извозки. 15 милиона години. Не се шегува. От вид, докато премине в друг вид. Няма да казвам подобности, бе, цяла нощ може да се говорим. Почваме вече по същество. Така. На прекрасния връх, който е Исполин, не напразно името ми е Исполин, защото принципа, който излъчва там и който го направихме да излъчва 100% е единение. Прекрасен, божествен принцип. Казва се Кайлас. Достъпа е свободен, обаче е свободен само на пръв поглед, но там се качват само строго избрани хора. Като се качат там, светлат като току-що осветен с фенерче фосфор, слизат тази светлина, я разнасят и светят долу. Вие видели ли сте една фосфорна играчка, която лично аз съм си правил експерименти, като светнал с фенерчето, тя ярко почва да свети 10, 15, 20 минути, след половина един час почва да заглъхва и след 2 часа почти едва фосфоресцира. По същия начин съзнанията, които се качват горе, а те са определени, не е тук така, да платиш 10 000 евро и да отидеш до Кайлас. Свещения Кайлас, който е в Тибет. Там като отидеш на другия Кайлас, първо се ходи с пари и всеки, но там той е психотонен пояс, не те пуска. Той е на десетки километри така от върха. Само го виждаш. Свети. Върха и след залез слънце, другия Кайлас свети. Наше няма защо толкова да се набива на очи. Кайлас какво означава? Кай е свещено, божествено свещено. Лас е две неща. Ласка. О, чудесно! Нали? Ласка. Обаче, ще ви кажа и още нещо означава. Ласо. Ау! Ласото за врата. Значи, ласки и ласо. И най-доброто, милото, ами и най-недоброто. Хоп! Стиска и то здраво за вратле. Нещо да ви напомня ласото в кръг, улавена на душите, чрез ласка, ама ги приобщава. И дозина души да влезат вътре, ще ги стегне. И една, так ще стегне. Кала, по принцип, е нещо добро. Буквално нещо хубаво.
И затова не е точно Калоян, ами е добре името да се казва Кайлоян. Кайлина. Не Кали. Добре, както и е. Това съм го казвал десетки пъти сега. Няма смисъл. Надолу да го казвам. Върхът е единение. Отидохме си, свършихме работа. Който се качи вече на него. Иска или не иска, съзнателно или несъзнателно. Повече, лично мене, не ме интересува. Интересуваме този върх да работи съоръженията под него на 100%. Няма да казвам подробност. Другия върх, в далечината, който е, и който също носи едно великолепно име, макар че това име, като погледнеш, е, така да се каже, обидно за юдеите. За Израелов. Чифутин. Чифутин. Чифут е съкратен. Но това е добро. Легендата, която беше разказвана за Чифутина, за еврейна, какво направил, измамил, за тет и така нататък, е една просто хубава легенда. Нищо повече. И много далече от истината, защото чрез такива легенди се покрива нещата и човек почва да има едно леко негативно, само като чуе името към този връх. Естествено, че трябва да има такова. Защо? По този начин висшия разум пази своите съкровенни неща. Така се пази съкровищница. За да пренеса аз един диамант, а един приятел пренесе така, два чувала марихуана. Как багажника някога, когато беха лудите години, той се занимаваше с далавери, и вика, виж, от един край на България до границата, качвам отзад две лопати, намазани с говежда, той, които миришат. Качвам двата чувала и още два-три чувала с билки, разни такива треви, изцапани отвънка, кални, мръсти, двете лопати, една мотика с земя по нея, и две сини работни рубашки, които са толкова мръсни и толкова скъсени, че нямам думи. Само полицай, като подигни, като поглед, имаш ли там? Аптечка, пожарогасител, тегълник и леч. Имам бе, имам заповяд. Цветник, и леко окалени такива, пълна кофата ми, събирал съм си камъчета, така за да си ги ледя от двора. Ми, може и белички с бара, може да камъни, гледат, и стил камъни. И вътре един абсолютен диамант, много каратов, скъп, царицата на света. Бух, там. Това ли си знае милионите? Ама между камъчето. И така съм го фалил невзначно, нали? Като един дядо ще ви кажа още една история. Където бях учител в едно добружанско село и старецът живее също нас. Абе, гледам, ще широка лека. Дядката, пенсионер, вече няма жива душа около него. На Белчин бани на Курал, на Павел баня, на Вършет, на Сапалева баня, 15-20 на 80 години гори бухт. Абе, дядо, нали ти става пенсия? О, аз съм активен борец, моето момче, моята пенсия гори. Абе, колко и не е голема, какво правиш ти, бе? И сега, обаче, като ти е някъде, из къщата му шарат непрекъснато ни с фенери. И питам един от местните, защото аз съм приятел и с тези стия, разбира се. Върта си като байгани и викам, абе, какво става там? Един път отивам да гледам и един, той мой познат. Аз съм учител и той учител. Обаче той е леко с по-други наклонности от моите, нали? Така, много не уважаваш ли закона. Го питам на други ден, абе, царе, какво правихте там? Абе, вика, слушай, дядо Ради е известен, че е измътнал много злато. Там, като и маняли, какъв е бил, не знам. И вика, отиваме и правиме тараш, него го няма. И вика, фурната му разидана, то от тия селските фурни, дето се пекат, да влизат и стати. А старица държи всичко отключено. Идва си дядо Ради, и понеже ми е душка, нали, ми е съсед само през пътя, аз викам, дядо Ради, а е тук едни айдуци дойдоха, правиха ти правек. Нека правя. Ами. И аз викам, верно ли? Верно е моето момче. Ма аз съм ги скрил, вика, в земята, но и тук имам некого. Искаш ти покажа. Вика, и тук имам десетина жълтици. О! Какво става? Входната врата
На входната врата закачена е една стара кошница, в кошницата няколко нали, залюти чушки и няколко кълбета, червена прежда вътре, буклуци и така. И на дъното, в едно от кълбетата, жълтици! Ама всеки идва и си бие главата от това и да откачи кошница. И с тия буклуци, бе. И се заминал. Бях изумен. Разбрахте ли сега как става да ловят и как се крият нещата? Разбрахте, нали? Е, така е. Значи, ако искате за мошенничество да ме питате, може да ме питате пак мене. Както и за нещо хубаво да направите, нали? За всичко идвате и ми искате окъл. Така. Чифут е чи или ци. Аз днеска казах жи, ки. И както и ще наречем, жизнената енергия най-правилно е жи, където идва жизн, живот и така. Чигун, цигун, кигун, не знам. Така е. Няма друг език от централко българския, от където идва всичко. Оттам идва живот. Чи и фут. Фут е мярка и сега. За височина, за нещо. Така, знаете ли, значи, кое е мярката за живота? Какво да имаш нещо много важно? И какво точно излъчва този век? И за него питате. И сега ми отговаря. Пасо Деви. Сигурно в футболе съм мер, защо не е? Означава въодушевление, ентусиазъм. Значи принципа на ентусиазъм, ако го няма у човека, човек е една обикновена, прекрасна мърда. Една баба, най-недобрия смисъл на дума. Да, нямаш ли въодушевление? Аз тук съм написал. Казака ме кара да му прекопавам градината. И сега, искаш и изкажеш на колебе, мърда такава ми вика на мен. И викам, абе, нямам пари, ама всякакво по-добре, викам да мързелувам, аз съм безделник. Той ка слушай, я вземи правата лопата и прекопай градината. Градината на половината на тази зал. Не от тук до тук, а на половината. 30 минути максимум, 40, 50, 1 час. И аз отивам и сега, една лохкава хубава пръс. Едно пролетно време. Пече слънце, мене ме напекло вече 11-12 часа. И аз. Поновено той влезна в атилето и излезе и вика. Баба такава. Марда. Не храни майко. Копай бе. С въодушевление. Ентусиазъм. От сърце. Ако не копаш от сърце, няма пари. И аз викам, добре, бе, шефе. И после сега бъде. Е сега ти поне и над копаш. Земята, вика, ще се отнасяш нежно, финно, но силно. Прекопах там, измъчих 30-40 минути, той извади. 20 лева бяха много пари за тия минути. Заплатата, учителската ми беше 180 лева. Аз 20 лева за 30-40 минути ги изкарах. Той така плащаш. Може да ти даде и 50 лева много, но трябва да му свършиш работа толкова. Без работа пари не даваш. Описан съм такива няколко случая. Интересна е книгата, чете се леко, бързо и приятно. Особено, който е закачал малко от социализма, може да разбере за духа на онова време. Не и права рекламата. На Мерцедеса, нали знаете каква била рекламата? Там на списание или на вести, където тело, пише. Един празен ми си казва. Тук трябваше да бъде рекламата на Мерцедес. Добрата стока няма защо да се рекламира. Това е. Така. И третия връх, който прави тия трите точки, знаете ли какъв принцип излъчва и с това спирам, няма да ви казвам. Съвържението, това са подробности. Гледаме същността на нещата и невидимата същност, която нас ни интересува и с нея да работиме. Защо? Казвал съм го хиляда пъти. Съзнанието командва битието и дойде това време да се види черно на бяло. Да се види, че нашето отношение, съзнанието е мощно, силно и командва материята. А не обратно. С всеки изминат ден, в това ще се убеждаваме все повече
и повече. Поради тази причина, принципът на петия, в който е отсам, е принципа на доверие. Но това е спящо. Отдолу джаджите в момента или слабо работят, или сега се събуждат, или са в латентно състояние. Ще започнат. Защо? Защото такова ни е доверие. Значи, това е един лакмус, един контролен уред, който измерва един термометър, една скала, който измерва степента на съзнанието. Ако съзнанието стане, се повиши, доверието между хората стане по-голямо, той започва да работи все повече и повече и това вече става автоматично. Дали ще отидем там, да го активираме, не знам. Но доверието не става с активиране както. Достатъчно не ни пуснаха на въодушевлението и на ентусиазма там да ни пипаме. Къде ни пуснаха? Само на единението. Това е предостатъчно за нас. И понеже съм тука, и понеже реших от този ден, ще повторя беседата, може би вкратце, на Юндол. Тъй като на Юндол не беше записана, някои чули, някои недочули, някои правят, някои не правят, тая окултна практика, може да се каже, или един изключителен свещен ритуал, едно свещено действие, както трябва да го прави. Но тези, които го правят добре. Ако искате, ще разкажат нещо на петия ден, 50-я ден, 100-ния ден. Така. Ще започна за някои, може би, изобщо не са чули или не са разбрали. Един ден, както се почесвам и викам късо ли кафе да пия или средно, но не дълго, нали? И отговоря да чувам. Синко, чуваш ли ме? Как Господ? Знае ли дали го чувам или не? Знае, разбира се. Аз викам, да, Господи. Вика, сега слушай внимателно. Сигурно кръзна, какво правиш. Вика, и гледай да запомниш много от това, което ще ти говоря, няма ти говоря толкова бързо, както друг път, защото друг път беседите такът светкавично. Информацията тече с много подробности и много бързо. Я хванеш някое мисъл и изречение за опашката, минава и заминава. Но онова, което то остава в съзнанието и после аз се мъча и хабя енергия да го извадя. Ама кое да извадя? Еми да извадя само квинтесенцията. Другото не ми трябва. А толкова подробности, че ако знаете, свят ще ви се завие. Но на контактьорите, наречени още холизатори, както лично я познава Светлан Път, Йорданка Николова, лично познавам Радея, разбира се, веднъж на 7-те езена, тя сутинта, чувам как в 4:30 шрава и почна да пише. И писа некъде до 6, и после ми го почета. Беше написал 10-12 страници. През едно легло, през пътеката. А, знаете, тия стаи дето са по 10-12-14 човек. Така. И на тях се диктува бавно да запише с препирателните знаци. Когато тя ми каза, че е така, значи ще вика, ако нещо, думата сбъркам с буква или нещо, парализират ме ръката и тя остава в това състояние. И когато си помисля, че трябва да препиша думата наново, верно, тогава отпуска. Иначе не. Така. Час, два, три, пет. Докато не реша, че вика, веднага гледам да се поправя. Знам, че е така, слава Богу, че при мен нямаше такива работи. Все пак, колкото и да бях непослушен, като виждах дебелия хубав край на тоягата, слушах. След третия път казване, че знам, че след това ще има неприятни усещания на физическо ниво. Ще ги усетите. Така. И най-добре от началото да тръгна и да кажа това, което ми беше продиктувано, колко съм го запомнил. Аз после вземахте си на записък на работите, за всеки случай, тъй като има една гръцка поговорка, думите отлитат, писаното остава. И го начава да запиша. Писах цифри фактически повечето.
така, макар че те се помнят дори по-лесно. Някои помнят цифри, отколкото думи. 8000 години преди Христа, когато вече бялата раса достатъчно се е кръстосвала вече около 5000 години с тъй наречените, не искам да ги убедя, коренни, туземни раси. Има вече доста светли същества с бяла кожа, може да срещнеш на земното кълбо, започват окултно-езотеричните школи да работят. Идват масово отгоре гуровци, учители, духовни треньори, духовни водачи, духовни инструктори, духовни просветители и такива като мене. Да знам как да се. Аз съм духовен просветител. Това най-ми допада да просвещавам. Или духовни будители от Буда. И Буда пак е българско име, Шива, Кришна, да скриеш нещо. Всичко е българско. Само че да не обидим тако българско. Така. Тогава следва във всичките школи от тогава, от египетско време, това е Тратвакийско или древно, древните траки, шаманите, жреците, са въвеждали някои от най-добрите си ученици в, така да се каже, в този път. Той се казва въвеждане в пътя на ослепителна светлина. Другото название е ритуал на озарението. Озаряване е да ти светнат в главата, ама много голямо светване е озарението. Не е малко светло. Значи, има голяма разлика между пълнеш една клечка кибит, само да блесне и да изгасне, и една сметкавица да падне от небе. Ето те, такава е разликата. Значи, това е озарение. Това е какво прави озарението. Аз съм туземец, обаче вече съм бял. И така, помниш това капипето и моя духовен гуру, вика, Георгия, или там как съм се казвал, виж какво моето момче, тебе съм ти избрал тук, ще правиме нещо специално. Това вика, ти може би ще сполучиш в него. Ами той не е сигурен, може би. По небето е съгласен. Разбира се. Ще ти каза, вика, тънкостите, работите, действаш. И от тебе зависи, от мене и от Всевишния. И аз почвам. Така, старите учители, какво са карали да правят учениците си? Тогава е било доста трудничко за тях, дори да започнат да визуализират нещата и доста дълго време е било обучението, както сега се обучават фин, примерно, доста години. Иначе, един чисто бял ариец, който се е родил на 21-а, степен на трансформация. За българите става въпрос. Абе, тия работи ги научи бързо, леко, дори и по самоучител. Или дори от теорията, която преподава. Но има съзнание, което по-трудно, по-не са гъвкали. Нищо не искам да кажа за тях. Разбира се. Учителя е давал на ученика да си представи прозрачна пирамида около себе си, широко удобно, до тука, но без върха, т.е. без пирамидона. Пресечена пирамида, само че в най-горния край. Отгоре го е карал, понеже сега аз казвам златната сфера, просто ще кажа технологията, да визуализира едно златно огнено кълбо, т.е. слънцето. Нямало какво друго да им покаже. Или луната, ма тя свети слабо, или слънцето. Слънцето и да си го сложат тук на главата, да допира. Отгоре е имало отвор на тая пирамида, защото съзнанието е било пирамидално, т.е. с прави ъгли, е такива, ъглово. Т.е. не са били и шлайфени, още не са били са така обработени. Следователно съзнанието, като не са били обработени 8000 години преди Христа и сега 10000 години, и ясно е, че така ще им бъде дадено. Отворът е бил колкото да мине
яйца на кокошек. Какъв е бил размерът тогава, не знам, знам сегашния размер, но горе-долу сигурно пак е бил такъв, колкото футболна топка или колкото главата на човека. Визуализира го, остава около, мерило се е по пясъчен часовник, около 15 минути изтичане на часовник. Времетраенето. Значи, учителят е стоял доста далечко, за да не влияе на ученика при пълна тишина, да няма други хора наоколо. Живот не може да има и птици, но хора да няма. Хората влияят с своето квантово поле, електромагнитно торсионно поле, което се казва, разбира се, светили в светлинното поле, на светлиното тяло. Няма начин да не повлияе на този човек. Но ако няма другаде, трябва да елиминираш всички влияния и да се съсредоточиш. Аз ще кажа сега как го провеждаме, Селина може да го направи на практика с вас. Ако иска. 10 минути. Една минута бонификация, 11. Това е било 15. Значи, след като визуализира работата, в какво е същността? Ако изкара тогава питаките, е било 777 пъти да го направиш всеки ден. По 15 минути. Тогава спираш самсарата. Аз съм бяла, но аз съм кръстоска от туземци, там синя, червена, жълто, оранжева, пембяна раса. И фактически вече съм тигнал до бял. Обаче, имам още прераждане, примерно 1000 на земята. Но за 777 дни, ако го направя съсредоточено и както трябва по еталон, спирам прераждането на земята, това ми е последното, щакам с пръсти, взимам виза за Вселената и изчезвам от хубавата, прекрасна планета Земя. И повече тук няма. Това е бил големият бонус. Сега е същото, да имаме. Ще минем и на това. 777 пъти и заради това. В една беседа, ако сте чели, учителя казва, абе вие я имате 100 прераждане, я нямате. На аудиторията на Изгрева. И сте тръгнали да ставате свети. Светия се става с 777 прераждане или 555 прераждане минимум. Сега някъде ще го прочитате и ще кажете извъзки беше това. Както седя тук съм убеден, че учителя го е написал някъде в 7500 беседи тия редове ки. И пак казвам, нищо. Не ми вярвайте. Говоря приказка от 1001 нощ. Ма някой ще дойде след някой друг месец и ще каже, господин Извъзки, е верно, прочето. Не ми е за пръв път. Така. Значи, при египтяните вече, египтяните с голям мерак, жреците на учениците си дава да се прави, пак на определени, само се дава на определени учители и на определени ученици. И в определено време. 555 пъти. Същата окултна практика, я гледай ти, стига до нашите мургави приятели в прекрасната Индия. Ето нито ми се ходи, нито искам да ходя. Чудесни са, уважавам ги, без да знам в планията съм обучавали по индийски практика, но те не били индийски, те били тако български. Бре, аз не знам. Ми има разни други термини. И хич не знам, хич не ми идва на ум. И като ме кара да диша по един начин или да ходи или да правя това. Както и да е. Това е друг въпрос. Там са ги свалили на колко? На хубавото число. 108 плюс 1, колко е 9? 333 пъти да ги прави. 333 последователни дни по вече 10 минути на ден. И пак в какво? Ами в пирамида. Обаче, дошло е времето алийската раса да превземе света. Така. И тогава за нея вече не е пирамида, а главато съзнание, а трябва да бъде обло, меко, женският принцип да вземе надмощие, значи това е кубе. Или казано по друг начин, виделе. Всичко има кубе. Кубете има църквите, синагоги, пагодите, джамиите. Няма нещо без кубе. Ама ето, достигнахме. Правиме сега една хубава виделейка. Само че в седнало положение, както е Силвина и
трябва да имаме два прави ъгъла. Така, така, така и така. Изправен гръб и прави. Седиме си така, спокойно положение и тогава около нас става виделейката, но тя има леки разлики. Виделейката правиме от планински кристал, а стога си представяме, че е от розов кварц. Или може и да не е кварц специално, но да е от естествен материал и обязателно да е розов. Защото съзнанието Христово е розов. Седиме. Стабилно, това ни е основата. Планинския кристал е също великолепно нещо, защото той донима и съдържа повече информация от вода. Така. Но прозрачния като стъкло. Чист, без пукнатинка, без петънце и без дупкал. Значи всички големи магиосници, магове, или те наречените с новата дума екстрасенси, когато имат магиосническото кълбо, она хубава сфера, да те гледат и става на телевизор, искат ли за нея да ми говоря час и половина? Така. Значи, гледа да е без петънце от истински планински кристал, да не е от стъкло. Да нема чертичка, ама нищо. Голямо да е с точни размери, нали? 10 000 000, т.е. 100 мм. Или 10 сантиметра. И като гледаш дълго, всеки ден, това е също медитация, айде да ви кажа. Така иначе съм започнал. Всеки ден заставаш с лице на изток, на едно и също място, по едно също време и го правиш минимум 45 дни и гледаш по 42 минути в това кълбо. Гледаш, разбира се, като ненормален, ще помисля шизофреник, олигофрен и така нататък, обаче, щом искаш да станеш маг, ще гледаш. Гледаш в това кълбо, гледаш и от многото гледане на четвъртия час поне на мене стана на телевизор. А на четвъртия час, а не за 42 минути да ти казвам. Викам, вие нещо базих, това на вам, аз пак, нали, проста глава такава. Викам, бе, аз да видя. Един беше купил едно такова кълбо на жена си за рождение ден. Къде ще стане, бе? У нас селенка, викам, ще стане. Това е магиосни, ще стане, бе. Това е вълшебница, бе. Ти, а, не, аз много. Кой знае колко пари даде то човек, понеже е финансово възможен. И тя да седне да гледа. Тя си гледа телевизия, гледа се пънките, къде ще гледам кълбото, колкото мери 4 часа. Обаче аз като ненормален, нали съм екстремист, за всичко екстрем, почнах да гледам. Викам, а, 42 минути, и я. Хоп, часовника след 4 часа. Имам 4 часа. Наистина. 5 минути преди четвъртия час, изведнъж кълбата стана точно като телевизор и почнаха да минават различни картини. После като бях планината вече посветен, това ставаше само с затварянето на очите, не ми теше кълбо, нищо. Както и да е. Самите това ще се убедите в онова, което говоря, пак казвам. Не вярвайте на господин Извръцки, защото той е шихерезада в панталон. Така. Виделейката обаче тук, като сме по-умни, това яйце вече не е кокоше. Кокошката пърха, ама не може да лети. А какво? Гълъбово яйце. Защо? Еми гълъба е символ на какво? Особено пери. На светлина. А, значи има нещо. 2,5 см е отвора, тук където го направим, така. И отгоре. Какво правим? Ами вече нашата същност е поумняла. Можем и без учител, защото знаеме, Извръцки е написал Златната сфера, от осма чака Златната сфера като топче, което може да прекараме, минава, стига до меркавата на сърцето, активира се за 2-3 секунди, касваме пак през отвора и тогава тя става колкото футболна топ. Ще ви кажа размерите, те са два вида, който искате, защото един е за оне, които повече забравят, за да запомнят по-лесно, а другия е за по-така паметливите. Аз вземах да запомних и двата. Значи, размерите и ги казвате на златната сфера, която е сложите тук, тя е толкова умна и мъдра, защото тя е енергия от Божествения свят, че става точно толкова голяма. Ама до милимун, до микрон. Значи, 33 см и 40.
33 см. Но може ти 100 топи. За да го запомни. 31 см и колко? И 4, 10. 3,14, нали? Ама то става в сантиметри първата. Важното е да има 3, 1 и 4. Нали? 31 и 4, 10. Така. Пак казвам. Под платформа на височината на един стол. Стола, само мебелистите ли знаят, че нормалната височина, когато е кръка на стола е 42 см. Ага. Не мебелистите, ергономистите. Добре. Добре го казвам. Силните. Те по-добре даже знаят. А мебелистите, защото го правят. Между 42 и 45 може и някой да ги направи по-ниски отделно. Ама горе-долу 42 знаете, че числото на нетленното, на вечното, 40 е числото на тленното и на земното, 4 е квадрат. Докато 42 е шестица, шестица е числото на земната любов. Казвал съм го и пак го казвам. Това е тлен, разликата между тленното и нетленното. 40 дни за панехида, 42 дни за живот. Билка ли ще пиеш? Хора ли ще танци ли ще играеш? Тържества ли ще правиш? Сваби, 42 дни. Но не 40. Така, но хората, тия две числа, така, просто си ги обърша. И тук, колко дни се прави, съсредоточава се една, две или пет минути, но ясно трябва да бъде времето на започването и времето на свършването. Отрязък от време, 10 минути. Значи, прави се от ариската раса. 144 дни са достатъчни. Разбира се, който смята, който има его като моите, вика, що 100? А 111 са трите черти. Едно и 111. България е 111 000 квадратни километра. Не е случайно. Значи 111 вече, но на леко порасналото духовно съзнание ще работи с 111. С 3 единици. Иначе работиме 1, 4 и 4. 4, 4, 8 и 1, 9. Трите единици са много силни. Три пъти отца, нашата майка, женския принцип, Алая, и трите е числото, резултата на Исуса Христа. Това е Сина. Така. Съсредоточаваме се, успокояваме се, никакви звукови ефекти около нас за момента, в някоя стая, където няма хора и така нататък, покой и тишина, ако сме след природата, само звуците на природа. Ама може и слави да ни пеят, поточе да ни бълбука, вятъра шуми, идеално. Пълна тишина. Още по-добре. Ако сме в стая, също просто няма хора да ни разсейват, и те като минат, замитат и понеже нашата аура през това време много нараста. Знаете ли, само за няколко минути в началото, щом си представим това и златната сфера, която после я смаляваме и я прибираме. Чисто и не молиме да се прибира тя и хоп и през опит мачака си отива. Но това е, в общи линии аз ви казах основното. Но по време на медитацията е много, наистина пълното отпускане и отдаване е много важно за озарението. Защото в момента, чрез тия две прости съоръжения, така инструменти, една виделейчица, прозрачна кристал и една златна сфера, ние моментално се свързваме с Божественото, с което иначе почти не може да се свържем, да ви кажа. Всички хора мислят, след като се свързват с духовното, с ангелския свят, виколово ние се свързваме с Господа, ние това, ние ора. Да, мене. Може да се свърза с най-висшите сфери на духовния свят. Ама да те приемат и да се свържа с Божественото е доста трудничко. Не казвам невъзможно. Но то... Така, сега ще ви дам възможност за въпроси. Знаете, че може да ме питате за всичко по Слънцето и което не е по Слънцето и във Вселената от А до Я. И разбира се,
лично за мен е голяма дума не казвай, голям зал на клапни. Аз казвам и голяма дума. Нямам пост, на който да не може. Ако аз съм остро отговорен и питам. И ми казвам. Но не всичко отговори могат да се чуят. Дори и от вас. Ще ви кажа, че още е рано да посетиме връх ентусиазъм, защото около една трета от нас, а може би и повече, не са подготвени нито за ентусиазъм, нито за доверие. Но това е истина. Иначе всички бяхме на достатъчно духовно високо ниво, а тук, за да отидем на връх единение. Така. Сега някакви подобности съм изпуснал. Силви, и ти ако имаш нещо да ми допълниш. За ръцете как съм? А, да. Ей, за поза. Да, бе, понеже аз съм български адепт, седа не в поза лотоса, в поза лайграс. Лайграс, бе, много ми харесва. Тревичка. Старчишкато тревичка. Идеално. Сега, тая поза обаче, която е, казвам, ръцете. Наистина ръцете се слагат е така. Да почиват. Не на зоните нагоре. Ето седиш, както Марик сега се е седнал. Седиш, нали, с прав кръст. Тук ръл прав, краката долу правят, не се допират. Ръцете са така. Тази после се казва почивка след оран. Отгоре ни е продиктуван. Почивка след оран. Ами най-много е човек уморен. Баба ми казваше. А ти да не си ходил на дървата, толкова си уморен. Да ходиш на дървата. Абе да не си орал целия ден. Значи целия ден орането едно време е било изключително тежко и ходенето за дърва. Това е била най-тежката работа за мъжа. От дейностите там. Селско стопанство. Така. Добре. Браво, подсетие. Аз бях забравил за почивка след това. Така. Значи така е, позата спокойно се седи. За съсредоточаването може минута, две, пет, преди това, 15 минути може да си седите. И когато вече отвътре усетите, че идва. Сега, края на медитацията, вие ще го усетите, защото по принцип златната сфера почва да вибрира по-силно и почва да иска да си замине. Тъй като тя е толкова разумна, тя е наша приятелка, даже наш шеф. И я изпраща с думите. Моля те, превелика любов, върви на мястото си. Това е много важно. Но, и да не го превиш, тя знае автоматично да се тире. Моля те, превелика любов. Това е от Божествения свят е тази любов. Това, че ни е даден за момент и ние сме го изкарали от нашия Божествен театон, който е у нас. Това е тази частица, която у нас Божествената. Ние оттам изкарваме тази енергия. Една откъде друга. И тя излиза от осма чака като златна сфера. Значи, може и да кажеш думите, може да не ги кажеш автоматично, тя ще се примере, но е по-добре да ги кажеш. Усетиш ли тя? Освен това, може и леко, една тиха, нежна, далечна музика, може леко да тръгне и да те подсети и кажеш, ей, медитацията ми свършва. Но да знаете, изпитвал съм го и дълбока медитация, човек получава стрес и после да не мога няколко часа, даже няколко дни, като луд замаян съм. Само пада сухо листо от дървото и ми действа като изстрел и като пиратка, която е пусната до мен. А едно сухо листо в гората от просто пада на поляната. Значи човек толкова му си изоста сетивата, че ти прозвучава като гръм. Не се шегувам всичко това. Ще го проверите или сега някога. Дай Боже. Всеки един да се убеди в това. Друго нещо се един кирам. Ами ти сега ще кажеш при медитацията, допълниме се, защото аз. Твите свята, това са твите свята. Човекът е човешкият свят. Виделейката е ангелският свят, прозрачният, който е голям около нас и сферата е Божественият свят. Това е тричният код на Вселената или трите свята. Ами, докато, значи, аз съм го казвал, сега ще го повторя и по третия. 5 години небето си игра с мене, докато започнах да мисля троично. Затова и светата той.
вторичният код на Вселената, троично започва да мисли. А как се мисли троично? Първо мислиш божествено, тогава ти не си ти. Ти си никой, ти вече забравяш, че имаш его, егоизъм, всичко, край. Никак нямаш нито добри неща, нито лоши. Разтваряш се в нищо. Тогава вече почваш да мислиш по божествен начин за всички останали и за всяка една жива същност. Трудно е, но не, пак казвам, не е невъзможно. След това, ако не можеш този принцип, го оставаш, не си дорасъл за него. Почваш да мислиш ангелски. Значи ангелски е втората степен на тучния код. На тучното мислене, така да се каже. После да мислиш ангелски. Ангелите пак мислят. За много работа. Може ангела даже някъде има ангели, които бъркат, разбира се. И те не са точни. Защото казват, светиите, които минат през школата, ангели, които не са минали през школата на материалната вселена, са на по-нише ниво от един човек, който е праведник и е минал през школата. И затова пише в Евангелието. Някои от нас ще съдят ангели. Значи, който стане светия, ще съди ангели, защото има ангели, които са по-ниши от него в иерархията. И така, значи, ангелите пак мислят за другите, имат, те работят с добродетел. Може да сбърка дори като работи от какво? От прекаленост. Прекален добродетел е. Дори прекаленото чувство за майчинство, за бащинство, за роднинство. Това е вид обсебване. Отнема на свобода. И значи и това прекалено не е добро. Дори ето добродетелът, когато прехвърлиш и прехвърлиш с всеки един добродетел, той се превръща в обратна страна на медала. Така, и накрая идваме долу до човешкия свят. Това си е нашето човешко мислене, но добре е да мислиме и така иначе да работиме с човешките добродетели, нали? А там вече се допускат доста слабости, доста грешки и да оправдаваме слабости, т.е. да оправдаваме пороците, да не ги приемаме, ние самите да не ги вършим. Но ако някой ги е извършил, значи това му е за урок. И не бива да го огорчаваме, критикуваме и най-вече съдим. Да огълчим, ти защо направи това? Ти нормален ли си? Кой си ти, та на мене да ми викаш и да ме сочи с пръст, а другите ти пръста, не знае. Виждаш сламката в окото на брат си, гледата в своето не виждаш. Ого. Час и половина. Силбинке, дай да виж, да му отмениш малко, а си помислете за въпроси, ако искате след медитацията, ако искате сега да ми ги задавате, аз все пак съм готов. Но не сте ме въпроси, които така да са от висша клас. Някой, който е правил медитацията, иска ли да сподели нещо? Да си беседваме за чудеса. Много е хубаво. Всеки един е видял чудо. Не може да сподели. Стотния ден вече. Утре. Утре ли е стотния ден? Да. 99 дена също не са малко. Моя опит е около 30 дни, горе-долу влизаш в някакви нива. Ама нищо е, ова ела тук и кажи. Ето, аудиторията е тук, чакаме. Кажи така си, така добре ми сега те, имаш да слово. Хайде, познаваме се вече. Еми така. Така. Аз ще ти седна на стола, стана момент. Около 30 дни, нека да кажа Славена, представи се. Познаваме те, да. Който не те познава, после ще пита за тебе. Хайде, говори. Значи, виделейката като се прави, трябва да си много отпуснат, много спокоен и да се отдадеш изцяло на свободата. Да можеш да си издигнеш спокойно, да видиш това, което е за теб самия, защото това си ти. Или твоето израстване в духа, в материята и над тези неща, в които тук живе на земята. Това става с уединение, така казано. И тези 10 минути на пръв поглед е малко време, но всъщност е много време.
Понякога 10 минути изглеждат и като една минутка, когато вече след, както казах, след 30-я ден стават по-интересни нещата, издигаш се на различни нива или те водят там, където трябва да отидеш и да разбереш нещо, което трябва да разбереш за себе си, за България, за света и за различни пространства. Става много интересно и става само с опит, лично, индивидуално. И там вече почват интересните неща, става по-лесно издигането. И... Не, за всеки индивидуално. За всеки си индивидуално. Всеки кой на какво ниво е. Аз мисля, че съм на малко по-високо ниво за себе си и виждам различни неща. Давам по тези примери на съвсем земни, обикновени хора, които не са влезли в духовността изобщо, да го правят нещо като медитация за себе си или го давам точно за укротяване на нервната система. Така те казват, Славена, почнахме повече да разсъждаваме, да не прибързваме толкова с думите, с упреците и да сме по-търпеливи. Значи при някои действа за търпение, да се научи урока за търпението, за смирението и за последователността. Всеки ден да се прави. Определя се, най-важното нещо е да е в едно и също време на деня. Примерно, при мен е около 6 часа вечерта. Нито в ранните часове, когато човек се събужда и тръгва в деня за работа, прибирайки се, действа като релакс за осмислене на деня, за продължаване и следващите часове от дома да се адаптираш със семейството и така нататък. И горе-долу гледам при мен нещата да са по средата. Тогава мисля, че най-подходящото време за всеки, защото в човешкия организъм тук на Земята има един такъв пик час, който се уморява точно в тези часове. Всеки си преценява времето, но моята препоръка да е в едно и също време всеки ден. Така ви чакат и там да ви вземат, да ви покажат какво трябва да научите за себе си и за посланията, които ще ви дадат. Благодаря. Да. Благодарим ти, Славенки. И аз благодаря. Ами, има още, които са разтопнили. Ама не смеят. Иска да кажа думата, обаче. Аз им почетох мисли. Да. Аз искам да споделя. Тюндова всъщност започна да го правя всеки ден. Само че при нея сега виждам една нова опитност. Аз съм експериментатор. И в началото започнах да го правя. Случвало ми се в 12 часа през нощта. Просто така успявам от увереността ми, но хващам от денонощи. Беше интересно. След това опитах след обяд. Също беше интересно. Но моето време е сутрин. Да. Сутринта, аз ставам по някой път в 4, по някой път в 5, по някой път в 7, но сутрин до към 8 часа това нещо се случва, за да заработи с мен. Аз в началото имах много интересно състояние. Виделейката ми беше в най-различни форми. Около мен беше височка, беше широчка, докато я формирам. И аз се боря с тези борба, наистина с тези 33 см. При мен, като се казва 27, та 27. Еми добре, 27. И аз казвам, добре, ми рязах 27. Съгласи се. Съгласи се. Да. Принципът иска да се до... съгласят. Да, да, да. Следващия пак момент... Пак е 9. Да, да. Не свързах въобще, но си казах, окей, щом като това е моето, нека да бъде чрез мен. След което виделейката, нали, се формира, всичко се оправи и изведнъж се започна на отвора на самата виделейка. Нещо като... както на палатките, едни стоманени такива неща. И аз казвам, какво е това? И изведнъж усещам, че е преграда. Битки пак отново. Как така това нещо ще ми се и там, и оттам ще ми влиза златната сфера? Тя миличката веднага влиза, идва при мен, обаче минава през това. Пак битки.
И си казвам, окей, аз не търся какво да знам, да. А всяка вероятност да чистя това, което е в мен, което си е моето. Да, и да, абсолютно индивидуално. И така в един момент си казвам, но защо се напъвам? В началото си казах 10 минути. Той каза, трябва да сме стриктни, аз съм изпълнителна. И 10 минути аз заставам и си казвам, сигурно съм седяла 40 минути. Тя си знае, точно на 10-та, 11-та минута аз съм прекратила. Да. И всъщност аз и сега чух, че аз използвам това нейното освобождаване. О, Ремили, може, да, да, може, аз изпращам сърцето си, така както да, точно сърцето си, да. И така, тя моментално, както си идва веднага при мен, така и бързо си тръгва. И аз се чувствам, всъщност, най-основното нещо, заради което станах. Това състояние, в което се намирам след като изляза от нея, и с общуването и с нея, след това искам да го поддържам в живота си, в ежедневието си. И всъщност точно това на нас ни се случи една много интересна случка. Днеска, още днеска това нещо се приложи и наистина разбрах, че това е едно от основните неща. Да можем това състояние, което изживяваме тук в тази аудитория, защото тя е много лесна. Аудиторията е прекрасна, плуваме си и всичко ни е наред. Да, ама само на около 100 метра от тук живяхме такова състояние, че всичките се разтреперихме. Само на 100 метра от тук. И усетихме и влязахме в енергетиката на други хора. Но както и да е, нужно беше, а ние се справихме нашата група, за което съм безкрайно благодарна, да останем в това състояние, в което всъщност сме си в момента. И това се опитвам да правя аз лично, да го поддържам и да го мултиплицирам. Всъщност за мен е виделейката и състоянието на виделейката. Аз не знам кой ден ми е днес, но от Пюндола, както я направих виделейката. Кой е 99? Защото аз си ги записвам и знам, че август месец ще е примерно някаква там. Но въобще не ги боя. Записвам се просто. И днес не съм си я правила сутринта, защото и съм си спокойна. И след това изведнъж така, ама защо си я правя моята, като си правя голямата тук с групата. Въобще не я мисля вече. Просто поддържам състоянието. И това е, което искам да споделя с вас, като моя лична опит. Ало, благодаря ти много. Беше много ценен, наистина, опитът от избора. Чуете не само от мен, защото аз, да ви кажа, не неритирам. Добре. Ами, Радник, ако иска и тя може да каже някакво думи. Другия път. Давай. Както искаш, няма да те насилвам, има хора, които и са на 30-тия път. Има ли още някой кандидат? 40-тия и... Не ви усетях за момента, че в момента ние добре да го правим, изобщо съм почвал. Това си беше мое лично усещане. Да. А усещане човек трябва да има, може да го почне, може да го спрай. Опит не... първо и тогава е ясно. За по-бързо време да го направим. По-точно. Не дейте да изпълнявате правила, правил цели, точно как съм казал и леко, може човек да излезе от рамка, така на сметка, да излезе да го почувства. Да допълни още нещо. Аз бях започнал да си правя нещо като медитация сутрин. И когато се случи тази информация, когато се позволи миналия път, си казвам, а, виж колко интересно. Аз ще го правя, само че вече целенасочено. Но да. Беше осъзнато до някаква степен. Сега просто се надгради и той е абсолютно прав. Мисля, аз бях работила преди това, беше ми приятно да го правя и си го бях усетила. И след това се синхронизирах с нея и беше много по-лесно, така че това е наистина много ценно. Просто друго е да работиш с някакъв инструмент, друго е да копаеш градината с как или с ръце да градиш, друго е с мутик. Просто това е, то няма нищо друго. По-лесно да го направиш от раз. Това е много важно, което каза за ежедневието. Защото това, което Георги каза, че се прекъсва самсарата. Обаче дали при всеки е така? Не, разбира се. Дали това е целта? Само ако решат отгоре, че... Това е целта, а целта е наистина да запазим това състояние и да прилагаме това, което е в ежедневието си. Да се подготвим по-бързо за четвъртото измерение, може би да бъде по-подготвени. Имаме някакво постоянство. Имаме друга за нас, че не е обязателно. Самсарата едно време така си им казва. Аз това просто го споменах, но не е обязателно за сега, това не се отнася. Да, и аз мога да кажа, че това е всъщност ежедневна среща с един учител. Ела, който... Женя, не чувате. Той е това... Е, здесь, хайде.
тия лозат не знам дали чува. Да, не чува, това е. Спокойно познавам. Добре. Не, нещо се притеснявай. Тя ще почти си кажем и толкова. Ама златната, наистина, значи тая енергия и е учител, и лечител, и приятел. Значи тя е всичко. И колега може да, да ни подкрепи. Нищо, това е бит енергия. И тя е напълно разумна. Така че ние контактуваме. И тя за това ни води. Ето, на нея е било добре 2007. Значи 2007. Край. Значи човек трябва да ги приеме. Това е принципа на, на приемането. Принципа на съгласяването. Се съгласи с нещата. А не да продължаваш да напъваш и да изпълняваш всички правила и правилца. Аз съм много против това. Значи, виждал съм хора, които всички правила и правилца изпълняват и нито са здрави, нито са богати, нито са щастливи. Като ги поглеждам и направо живи да ги оплачеш. Ама защо бе ти, нали, всичко от тука до тука? Ама ти живееш по канон, бе, душица злата. Ама твоето съзнание е изостанало с хиляди, стотици години назад, бе. Ти целуваш ръка на Дядо Поп. Дядо Поп ти говори само едно и също нещо и той не иска да разчупи рамката. Ми да, аз като го попитам нещо, той почва да мига и когато казах на нова момче, мене, ако ми спрата да освещавам и да благославям бойните знамена, аз няма да го направя. Ма как бойно знаме, само бойно. Еми има бой, има битка. Селят се с картечици, убиват се под тия знамена. В името на какво? Нали обединяваме човечеството, нали го единяваме? А той, момчето, аз отивам и веднага, да, дядо Владико, ако ми спрати отива. Е, това е разликата между мен и тебе, синко. Ти си ръкоположен от Светия Синод и от Дядо Владика, аз съм ръкоположен от Генералния щаб и от най-големия владика в Вселената. Да, това е разлика. Няма друга разлика. И значи вижте какво огромно, огромна разлика в мисленето има. Да не говорим и във всички останали ама. Ама все пак му пукнах, за да не му пукна главата, му пукнах сексия. Щеше да експлодира, защото еми там, духовната семинара, духовната академия, еми били са, но сега ако не приемат новото, ако не разчупат рамката, ако не вкарат учителя вътре и той трябва да се изучава вече, да се изучава, той затова е слязал тук, да коригира православната църква и тук да коригира целия свят, всички религии да ги направи вяра, а не религии. Затова е мирови учител. И затова говори така, както Исус Христос. Той не говори на неопределен, аз съм изпратен при юдеите, верно. Там е изпратен, а те е трябвало да разпространят учението. Както Бенисадо, но тук е изпратен и ние трябва да го разпространим. Това е. Ако не изпълним задачата, ще отговаряме лично. Всеки един от нас. Горе. Защото всички тук сме аватари, т.е. изпратени отгоре за тая мисия, не за някаква друга. Защото и аз се дърпах. Отначало, кой съм аз? Един месец не искам да си... Не искам да отида се запиша в академията, дето има една приказ. Не. Дърпам се. Не бе, кой съм аз? Бе? Аз искам да си ходя на лов, на риболов, да си карам мотоциклета по пресечен терен из Балкана, да си летя с Делта планет, че това е много приятно, с парапланена, нали? Да се заглеждам по мацките, ето минават по главната улица през витрината и да си пия кафето с приятелите и си говорим глупости. Ма идеално, хубаво, прекрасно, чудесно, превъзходно. Страхотно. За вас го казвам, да изхвърлите тая дума. Значи, плача непрекъснато ми чувам отгоре, то не е глас, то е мисъл, обаче тя е отсветена. Дали мъж, дали жена, дали дете, дали ти се кара, дали нещо ти говорят фини и така. И плача непрекъснато. Аз нищо няма. И плача с истински сълзи. Плача, докато, що спре отгоре информацията? Спирам да плача. И гледам. Обаче, само за 10 минути ми дават почивка. На всеки кръгъл час. И пак ми говорят 50 минути. Пак. Лев, лева 50 минути. Правя, струвам, карам, плача непрекъснато. Аз работих през това време и въпреки всичко плача денонощно. Щом съм буден. Но продължавам да се минат. Ден, два, три, четири, пет, шест. Накрая ме омръзна. И като почака да ме литат като хубава футболна топка от едната врата до другата, да видиш как свих уши и само попитах. Да, Господи. Кой искаш те? Абе да ме слушаш, бе, синко. Каквото ти кажа, да ме слушаш от та. Доя, обещаваш ли? Обещавам. И това искам, това за това беше зла.
затова толкова гледай, няма здраво място. Няма, ти си чупен, няма кокъл да не е чупен под, под тебе. Защо? Ми заради твърдата ти глава ми си. И се боли. Аз затова казвам така, неприятни физически усещания. Обаче сега поумнях. Даже на първия път така се опомням, да, нали? Все пак уж за нещо, но втория път само да ми споменят край, третия път знам, че. А те обаче почнаха да подхождат по друг начин. Най-напред му шамарат, както Хаджи Генчо плаща сега децата от Килиното училище с 2 стомни на извора за вода. И дава му стомните, 2 яки шамара и вика заминава за вода. И сега един минава по улицата и вика, Хаджи Генчо, ама детето още не е щупило стомните, що го биеш? А като ги щупи, келфа и да. По същия начин, последните години вече започнаха да се връщат и към мен. Ошамарат ме и вече и двете слани доволни. И аз вече знам. Така. Благодаря ви, обаче. Сиви, опитаме да направим медитацията. Еми аз мога да седна назад, а мога и да изляза да... да си изпия кафето на спокойствие, дори докато медитирате тук. На вас ви се полага, вие можете. Но докато на мене, един път си направи медитацията и вика, пълна незаинтересованост. Аз се правя, ти сидиш като дърво, така и нищо. И със затворено, че ти проспая. Как съм я проспал, бе, викам, през цялото време действах и с ръце, и с крака, ама не се вижда. Защото и ръцете, и краката, и имаш астрални, точно, ами астрала е едно камено, астралните копия, те действат. Значи можеш да седиш с затворени очи и въпреки всичко да шаваш ръцете си. Може да си направиш опитите. Да им кажа още 2 минути. Искате ли? Тогава ще ви кажа един магиостически чело. Сега. Ще се научите да си оголемявате астралното тяло, може да направите 5 метри и да ставате великани и може да представате пълни и едви такива. И наистина ще разберете с такова астрално тяло аз съм правил. Така. Правя го голямо нарочно и тръгваме тази врата е толкова. Обаче като достигам до тук, почти усещам физически как нещо ме задържа от двете страни. Напъваш, обаче това те задържа. И ако минаваш, то понеже е много гъвкаво, то си извиня, можеш да минеш. Не, че не можеш. Обаче усещаш допира. Така. Можеш и много да го смалиш. Това да съм го наведнъж. Как? Не съм много редовен в буса, дето карам неща. Имах един Volkswagen транспортер и карах. Той че се видя. Обаче не съм много редовен. Има нещо, ако проверят случайно полицаите. Какво става по това време? Аз още нямах тази опита, съм горе-долу, поназнайвах някои неща. Почваш да се смаляваш. Астрално! Караш си колата, жив човек си и заради това някой път... Абе, минават покрай, те не ни забелязват, защото ние без искаме правиме това състояние, разбирате ли? Когато ставаме прекалено скромни, прекалено дребни, прекалено не искаме, нямаме желания, нямаме нищо, нямаме страсти. Значи тихи, мирни, кротки, дори омалушени, свити такива. Значи ние продължаваме да свиваме астралното си тяло и може да стане колкото една педия или колкото паличко-малечко. Айме се 10 см, в смисъл астрално сме толкова, физическото ни тяло е това. Тогава ставаш невидим. Минаваш покрай човека. Ти минаваш 2 метра, може да си мъж, минаваш покрай някой, той не те вижда, гледа в тебе и не те вижда. Това са такива челими, пробайте ги и ще видите, че съм там. Значи, ама това трябва, астралното тяло, да го увеличавате и намалявате, но то винаги преди него, значи е етерното тяло. И етерното тяло заедно с астралното се разширява. Те са непрекъснато заедно, свързани са. Етерното тяло е няколко милиметри или сантиметра над... Той е на нашето физическо тяло, контури и очертания, но и на астралното тяло. Човек е най-здрав,
Когато тия трите тела са точно очертани, нито едно не излиза. Даже на два пръста, не е очертано от никъде. Значи, ако са точно физическото тяло, етерното тяло и астралното тяло, не говоря за менталното и за голи, те още не са ни изградени, да кажа. Ако са точни, грешка няма. Но на един богаташ, на един алчен човек, на един завистлив, на един и така нататък, човек, който работи с пороците, знаете ли, за това е казал Исус, продължавам, нали, малко беседа, по-лесно камила ще мине през иглено ухо, отколкото богатия ще влезе в рая. Неговото астрално тяло е огромно, защото той е изключително алчен. И от това започва тялото да се разширява все повече и повече. Но това астрално тяло иска енергия. И той започва да губи енергия и започва оттам става нервен. Става, чуди се, къде да си сложи парите, къде да ги скрие. Започват болестите. Това астрално тяло е тежест, която той трудно носи, без да му мине през закъла. Затова казват, да нямате пороци. Значи човек, който владее пороците си, или ги няма и работи с добродетелите, всичките му тела, той е кукол. Това е. И заради това, пак казвам, на богатия астралното тяло е огромно, защото той има огромни стремежи и тая алчност го прави такова. И заради това, казано е символично, ли, че камила може да мине през иглено ухо, но богатия не може да влезе в рая. А райските врати, виж, аз съм дивище. Много се боря. Така. Ами, в общи линии е това. Има един сега въпрос. Ако някой е правил медитацията през деня вече, дали е добре пак да я направи сега? Да. Сега за да е напълно спокоен. Учебно? Да, учебно, точно така, понеже учебно я правиме, за някой може да е учебно, за някой може да е редовно, за други нередовно, но няма да се стремите, няма да се напъвате, няма да, как да кажа, няма да никакъв зор да си дава. Казвам момент. Приятно.